Животните от океана. Големите и впечатляващи морски създания. Да си представим, че сме се качили на една подводница. Една жълта подводница точно като тази. А може би сме се проморнали надълбоко като водолази да изследваме океана. Хайде да започваме! Познай кое е животното. Кое умно морско животно обича да скача над вълните и често е приятел на човека? Делфин? Да, това е делфин. Делфините са много умни и обичат да играят. Те общуват с приятелите си чрез подсвирквания и кликания. Подсвиркванията са с опознавателна цел, като човешките имена. Кликанията са за ориентиране в пространството. Те са едни от най-силните звуци, издавани от животно. Делфините излизат на повърхността, за да дишат въздух, защото са бозайници, точно като нас. Повечето делфини са дълги 2 до 4 метра, което е приблизително колкото една кола. Представи си кола, която плува в морето. Толкова голяма делфинът. Знаеш ли защо делфините спят с едното си око отворено? Защото половината от мозъка им остава буден, за да дишат и да се пазят от опасности. Опитай се да познаеш това животно кое е. Коя е най-голямата риба в света, която въпреки името си не е кит? Китова акула. Китовата акула може да стане по-дълга от автобус. Тя яде само малки морски същества, като планктон и мекотели, ракообразни и дребни рибки, като прецежда водата през голямата си уста. Въпреки големината си, тя е много нежна и не е опасна за хората. Устата й е широка повече от 2 метра, което е колкото едно голямо легло. Знаеш ли, че кожата на китовата акула е покрита с малки точки и линии? Да, и този уникален модел е като пръстов отпечатък. Няма 2 китови акули с еднакви шарки. Кое е следващото морско създание? Кое голямо морско създание с крила плува грациозно и изглежда като летящ килим под водата? Това е манта. Гигантски скат. Мантите могат да имат крила с размах до 7 метра. Това е почти колкото 2 коли. Те се хранят с много малки морски същества, като филтрират водата през голямата си уста. Не ти ли прилича тази уста малко на устата, като на китовата акула? Очите на мантата са отстрани на главата й, а не отгоре. Можеш ли да повярваш, че мантите могат да скачат високо над водата? Да, те правят невероятни скокове, които изглеждат като че ли летят. Познай животното. Коя акула има глава с формата на чук и изглежда като нещо от приказка? Акула чук. Формата на главата й помага да вижда по-добре, почти на 360 градуса. Мястото, на което се намират очите й. Тя вижда почти навсякъде. Тя използва специални сетива, за да усеща сърцебиенето на скритите риби.
може да усети сърдечния ритъм на човек, който се намира на километри от нея. Акулата чук може да изглежда страшна, но рядко е опасна за хората. Знаеш ли колко вида акули чук съществуват? Има 9 различни вида акули чук. Познай животното. Кой черно-бял морски хищник е най-големият в семейството на делфините и често се нарича кит-убиец? Косатка. Косатките са много умни и живеят в семейство като стада. Те общуват с различни звуци и дори имат език, който е уникален за всяка група. Стадо. Косатките излизат на повърхността, за да дишат въздух, защото и те, както делфините и нас, са бозайници. Знаеш ли, че косатките работят заедно, за да ловуват? Да, те си помагат и имат специални техники за лов. Познай животното. Коя голяма акула е известна с острите си зъби и често е представена във филми като страшен хищник? Бяла акула. Бялата акула може да порасне до 6 метра. Това са все едно 4 велосипеда един за друг. Тя има няколко реда остри зъби и ако загуби един, на негово място порасва нов. Въпреки че изглежда страшна, бялата акула не обича вкуса на хора и рядко ги напада. Знаеш ли, че бялата акула може да усети капка кръв в огромно количество вода? Да, тя има изключително силно обоняние. Познай животното. Кое е най-голямото животно на Земята? По-голямо от няколко автобуса подред. Син кит. Синият кит може да бъде дълъг колкото 3 училищни автобуса. Сърцето му е толкова голямо, че едно дете може да се побере в него. Цял ръст. Синият кит излиза на повърхността, за да диша въздух през голямата си дупка на главата. С какво се храни това огромно животно? С малки скариди, наречени крил. Те са наистина много мънички. Благодаря и довиждане. Бойома. Да си умен е яко.